таман сега му е времето, ама на. Кораж ни липсва. Сега да имаше някой, кой да освободи Македония, докато нашата партия е на власт, че аз да те научи тебе, какво се вика келепир. Ей, да пипна Солунската митница. Друго не ми трябва. Не ми трябва. Само 2 години. 2 годинки само да ме оставят. Управител или оценител на митницата. Ела па хуртува и ти после с мене. Задръстено и с евреи в Солун. 50 хиляди или 60 хиляди или колко са там. Кой ги знае, ама все търговци хора. Има да доиш и да остани. Не са като нашата софийска голотия. Солунската митница. Не. Калифорния! Да я вземе мътната. Иди, че не бъди после патриот. Иди после това не съчувствай на македонците. Ето така преди 120 години е разсъждавал героят на Алеко Константинов от фейлетона "Разни хора, разни идеали". От тогава изразът "Солунска митница" е родна емблема за сакрално таинство, магическа врата, водеща към бленуваното ориенталско щастие, определено като кеф от келепира да обереш ближния, обществото и държавата чрез нечисти задкулисни сношения с всякаква власт. Това, което виждате зад мен, е митичната сграда на Солунската митница. Мечтата на българския бай Ганьо след освобождението. Интересно обаче защо тогавашните предприемачи не са мечтали, например, да експлоатират самото пристанище, а държат да се хванат точно за митницата. Истинското богатство на Солун, неговото стопанско и урбанистично сърце е пристанището, което събира трафика от долините на Струма, Вардар, а чрез тях на Дунав и на останалата Европа. Чрез пътя Вия Игнация до тук идват стоките от Адриатика и Цариград. Чрез корабите от Суетския канал, Близкия изток и целия средиземноморски свят се обменят не само товари, но и идеи и цивилизация. Точно неумението на българския бай Ганьо да оцени и използва това геополитическо богатство го превръща в подсмърчащо политическо първеню, което във войните през 20 век напълно ще изгуби български излаз на Бяло море и ще откъсне завинаги страната ни от средиземноморската цивилизация. Днес всичко това е история. България и Гърция са членове на Европейския съюз и българските стоки най-после могат свободно и безмитно да преминават през Солунското пристанище. Но след дълговата криза от 2008 година Гърция навлезе в тотална финансова и икономическа криза. За да избегне катастрофата, страната е принудена да предприеме дълго отлагани реформи за икономическа модернизация. Част от цената на тези реформи е приватизирането на държавните пристанища и инфраструктурни обекти, което бе поискано от международните кредитори на Атина. Така, след 3-годишно протакане, се стигна до приватизацията и на Солунското пристанище, която започва на 5 юни. Пристанището, за което през миналия век се водиха 4 кървави войни, днес се продава. Това е невероятна възможност от пресечна точка на спорове и завист. Солунския залив да се превърне в място за европейско сътрудничество на балканския бизнес. Но това е само възможност, а действителността винаги се определя от реалните възможности за постигане на бизнес интересите, които се измерват само в един израз – икономическа целесъобразност. Бројките зборуваат дека од јануари до октомври 2013 година Македонија и Косово имале 14.250 контейнерски единици, Бугарија 10.429, Албанија само 227, со тоа што во Македонија и Косово, затоа што грците не го признаваат Косово као држава и се уште ги водат бројките заеднички со нас. Што значи дека најголем дел од контейнерскиот транспорт на бугарските фирми е насочен тамо.
Во ова, бидејќи као го викаш кај другите стоки имаме други бројки кои покажуваат дека во тие стоки кои што се увезуваат, најголем дел пристаништето го користат македонските компании. Меѓутоа, тоа не значи дека ние нема таа идеја да е поттикнеме во сите 4 држави и да побараме согласност од нив и мислам дека секогаш ќе имаме поддршка за таа работа. Не е уште моментот дојден да можеме ние да настапиме со предлог за формирање на еден заеднички конзорциум. Тоа ќе го постигнеме во моментот кога ќе се распиши тендерот и кога ќе се знае точно цената што може да биде постигната. Намираме се в порт Тесалоники или пристанище Солун, така лелеяно някога от българите след освобождението, а и от всички балкански народи. Целта ни е да заснемем филм за приватизацията на пристанището. За съжаление, въпреки опитите ни от 3 месеца да намериме контакт с ръководството на пристанището или някой, който се съгласи от държавната фирма, която е акционерно дружество и владее пристанището да говори пред нас, не се увенчаха с успех. Такова желание да споделят мислите си нямат дори частните бизнесмени в града, да не говорим за кмета. Със сигурност това се дължи на факта, че в страната след 2 седмици предстоят оспорвани местни избори, а след само още седмица избори за Европарламент. С данните, с които аз успях да се запозная, публичните данни, които успях да се запозная, дават едни впечатляващи експлоатационни показатели. Тоест, видях, че това пристанище се управлява доста разумно. Тоест, вероятно те са успяли да намерят тази достатъчно удовлетворителна степен на баланс между интересите на корабите, които ги посещават, интересите на товарите, които са обработвани там. Защото именно в този баланс, за да се поддържа една обработка горе-долу около 16-17 милиона тона, следователно той действително е намерил такива тарифни политики и такова качество на услугата на пристанищните дейности, които удовлетворяват и корабите, и товарите, и товародателите, които се дават. Ще дам един пример, който даже бих препоръчал в България подобно нещо да се въведе. В Солун има едно специално бюро за товарите, за българските товари, т.е. да се стремят да се обслужат на едно гише, както е модерно да се говори в обслужването във всички видове администрации, защото в пристанището има много администрация. Господин Азевски, вече няколко години подред македонският бизнес твърдо заявява интерес към възможността да купи акции или дялове от приватизацията на Солунското пристанище. Не смятате ли, че това е рисковано? Или какъв е интересът, който кара македонските фирми да търсят точно инвестиция тази в Солунското пристанище? Таа иницијатива е на Стопанската комора на Македонија и таа започна во моментот кога се интензивира проблемите со работењето на Солунското пристаниште. Вие сте сведоци дека во голем дел од тој период од 2008 година навака се случува големи штрајкови, па имаше застој во работата на пристаништето, ситуацијата економска како се заоструваше во Грција, тоа се доведуваше до една ситуација на невозможност на испорака на нашите стоки, на дотурот на нашите сировини и така натаму. Ние како најголема бизнес асоциација во Македонија во тој период проценавме дека е добро да се направи некаква ситуација во која што влијанието на македонскиот бизнес и на бизнисот на Бугарија, на Албанија, на Србија и на Косово, кои што гравитираат кон Солунското пристаниште, ќе има некакво влијание врз неговото работење. Анализите кои што ги направи Стопанската комора зборуваја дека
најголем дел од стоките од Република Македонија и на суровините одат преку Солунското пристаниште, бидејќи соседните пристаништа се на голема оддалеченост или не ги исполнуваат условите за довоз и испорака на стоките од нашата држава. Заради тоа ние гледавме сите опции како може да се зголеми нашето влијание. Идејата дојде со иницијативата на Европската Унија да се влезе во приватизацијата на пристаништата во Грција. Ние тој процес го пратевме и сме максимално вклучени и точно е дефинирана нашата позиција. Тоа е да ги поттикнеме домашните компании да или компаниите на соседните земји, заеднички или поединачно, да влезат во приватизацијата и остварат минимум 7% од сопственоста, со што би имале влијание врз одлучувањето внатре во работењето на Солунското пристаниште. Реакцијата на нашите македонски колеги е съвсем закономерна и логична, затова защото Солун е най-близкото от тях пристанище. Те нямат друг излаз на близко море, затова и пътищата към другите морета са доста некачествени, затова за тях е жизненно важно, съвсем логично е и ние смятаме, че това е правилна тяхна реакция. Що се отнася до Българска търговско-промишлена палата, ние сме винаги за това да има конкуренция и в този смисъл би било добре и пристанището в Солун да добие възможността чрез инвеститори да предлага по-добри услуги, по-евтини, конкурирайки с нашите две пристанища, включително и това с Констанца, за българския бизнес и въобще за бизнеса от Балканския регион в тези части негови ще бъде много полезно и много конкурентно способно. Ще могат те да се явяват на външните пазари, респективно да пласират стоки от свои партньори. А иначе по-добре би било да се направи оценка къде такива средства биха имали по-добро вложение. Дали в пристанище, което е на чужда територия, или в пристанища български, ако инвестицията ще се прави от държавата, или държавата ще представи, ще предложи на наши фирми стимули за извършването на такава инвестиция, защото при всичкото ми добро отношение към пристанище все още има много неща и в нашите две пристанища да се направят. Все още има много какво да се направи за привличане на стоки и товародатели в тези пристанища, за да може и българските железници, които не са в кой знае какво добро състояние, да получат малко допълнителни товари. Едно време, во добрите времења, единствен коридор не беше Ѓоешево-Варна, кога бевне затворени од Србија ембаргата кога беа и тоа не беше делот за преживување. Ние испуштивме исто така еден близок дел кога бизнес заедницата на моја сугестија и на делот од албанскиот политички естаблишмент ни понуди во Драч да учествуваме во реновирањето и прилагодувањето на пристаништето, кај што требаше мали пари да се дадат, да имаме алтернатива. Затоа сметам дека ние бизнисмените од Македонија сме ограничени во делот на размислување на купување удели или акции, бидејќи тие подлежат на една силна политичка обсервација. Тогаш е висок ризикот кога политиката се става во функција при одлучување на due diligence, тогаш викаме ние неаме интерес као бизнисмени поединци. Се до моментот додека не паднат бариерите и кои ќе паднат, поново ќе има тие екстремисти од типот на Нова Зора, од разни екстремни групации кои постојано регионот. Един инвеститор се интересува от чисто финансовите показатели, които ще бъдат показани, за да се види неговата сигурност, неговата... И аз възвръщеността е един от елементите. И аз ще си позволя да, въпреки че не разполагам с
due diligence report, който е направен сега във връзка с приватизацията на мажоритарния дял, на продажбата на мажоритарният акционерен дял на пристанище Солун. Има няколко впечатляващи параметри. Разходите за труд са под 40%, 36, 38, 39%, което отразява добра ефективност и на наличните технологии, и на организацията на труда. Дивидендите, които са раздавани в последните няколко години, са около 40 евроцента на акция при номинална стойност около 3 евра. Тоест, това е много впечатляваща сума за дивиденд, което е като резервите, които неразпределената печалба за няколко години са достигнали 100 милиона евра. Тоест, това са изключително впечатляващи цифри. Те са от общите данни. Нали, не разполагам с due diligence репорта, но аз предполагам, че due diligence репорта ще потвърди тези официални данни, а те са от одитните доклади на Ernst & Young. Няма идентифициран ликвиден риск. Оценката на незабавна ликвидност е 88%, т.е. практически веднага. Т.е. изключително висока оценка. Също така, leverage коефициента е 0, което означава, че дружеството не използва заемен капитал. Няма идентифицирани пазарни рискове и валутен риск, няма идентифициран и риск няма от флуктуация на лихвени проценти. Тоест също много сериозен извод. И четвъртото е няма идентифициран кредитен риск. Тоест наличността на това нещо аз веднага бих препоръчал на моят евентуален клиент да започне да работи в due diligence, за да се запознаем с повече подробности, но тези първоначални данни са много впечатляващи. Само че, за радост на гърците, приватизацията на тяхното национално богатство, каквото е Солунското пристанище, няма да се извърши по-български. Т.е. да дойде една вчера регистрирана, никому неизвестна офшорна фирма и да го купи. Гръцкият държавен фонд за приватизация обяви търг за продажбата на 67% от акциите на държавната компания Thessaloniki Port Authority, която е оператор на пристанището. Атина ще запази 7% от порта, за да има право на глас в бъдещите управленски решения. На атинската борса са листнати 10 милиона и 800 хиляди акции, които се очаква да се продадат за по 23 евро. Пазарната капитализация на дружеството преди приватизацията му рязко бе вдигната от 30 милиона на 232 милиона евро. Продажбата ще стане на 2 кръга, като документи за участие се приемат до 5 юни. След това ще бъде обявен списък на евентуалните инвеститори, на които ще бъдат подадени пълните данни за състоянието на порта и ще се поиска от тях инвеститорски план. Условията са жестоки. Кандидатите, частни лица, фирми или консорциуми, трябва да имат капитал през последните 3 години от 150 милиона евро и да са стопанисвали през този период най-малкото 2 пристанищни терминала в 2 различни държави. Простичко казано, спекуланти и фирми, играещи под тезгяха, няма да има. А иначе нито в България, нито в съседна Македония има самостоятелни компании, които да отговарят на тези критерии. За сметка на това, руските фирми, като руските държавни железници, активно се интересуват от приватизацията на порта и на железницата към Бяло море. Според гръцкия вестник Вима, премиерът Андонис Самарас е имал на 15 февруари тайна вечеря на Света гора с директора на руските железници Владимир Якунин, който е близък приятел на Владимир Путин. Темата била именно предстоящите търгове. След украинската авантюра на Кремъл и аншлуса на Крим, съюзниците в НАТО на Гърция, както и западните кредитори, едва ли ще допуснат руско участие в приватизацията на Солунското пристанище. Само бъдещето ще покаже в чии ръце ще попадне порт Тесалоники, но който и да е новият собственик. Той е заинтересуван да работи и да привлече максимален брой товародатели.
Проблемите, които в България и до сега частично препятстват за едно бурно развитие на една релация, това е вътрешните инфраструктурни други връзки. Например, пристанище Лом, което би могло да бъде нормално продължение на логиката Далечен изток, Солун, Лом, пристанище Централна Европа, за сега не може така добре да обслужи тази релация, защото няма добри ЖП и автомобилни комуникации между, особено в частта София-Лом. Ето ни отново пред лелеяната митница. И накрая на нашия филм се питам, все пак, колкото и да чисто търговски, или казвам по байганевски, да няма килепир от покупката на Солунското пристанище от български части и предприемачи днес, дали утре, след 50 или след още 100 години, тази изпусната възможност днес няма да се окаже една стратегическа грешка. Ама е хубава пустата му Македония. Имат право македонците, дето толкова милеят за нея. Еле тая солунска митница. На сърцето ми е, значи, израснала тая ваджията. Че келепир майка момечка. Дъще султана да ни даде Македония, ама докато нашата партия е още на власт. Че да ти се корди сама с тебе на солунската митница. Тука ли си? Сама ли си? Че да ги пипна аз униемите търговци. 2 годинки. 2 годинки ми трябва само. 2 годинки да обирам аз каймака. Стига ми. Пасят не се оттегли на Охридското езеро. Дигни си една вила. Пас си накръви калпак. Ето, той се казва то патриотизъм. Всичко друго е вятър. Той комитети, дружества, организации, пропаганда. Бошла в работа. Дъще султана да ни даде Македония.